Получих си чайовете и съм много доволна. Сега ще си направим чай. Разбира се, аз обичам моята лимитирана чаша, която е от нашата компания. Всяка коре да имаме такава лимитирана чаша, различна. И с дарение за децата в нужда. Това е чаят, който е с 5 билки, с листа от макия, кора от лапачо. Ето как се е сушени. Прекрасно. По всички правила, немско качество. Разбира се, както винаги, аз ще го слагам в тази лимитирана кутия, ще си го напълня вътре и ще си пием чай всеки ден, което допринася също за регулиране на теглото. Това е част от нашата програма Figo Active, която има супи, шейкове, мюсли, десертни блокчета, различни добавки, които регулират наистина теглото и спомагат за нашето здраве. Какво съдържа този чай? Той съдържа зелен чай, листа от мате, кора от лапачо, листа от коприва, чай рейнбоус, лимонина трева и сладък корен. Неща, които са безкрайно полезни. Всяка една билка дава своята полезност. Така че насладете се. Попитайте повече за този чай. Ще дам в описанието всички билки и кое за какво е. Така че приятен ден, пейте чай, пейте течности и се грижете за вашето здраве.